Днес ще направим unboxing на тези шопкис, тези киндер яйца и да ето тази кукла. Знам, че тя е максимум. Нека да започваме. И така, тук имаме ложичка, с която да отваряме шопкисите. Може да отворя яйцете? Да, запомня, ето това. Сега първо ще отворим яйцето на видеото. Защото аз не съм получавала такива. Така, естествено, всяко киндер яйце има играчка. Чакай, ти не можеш да го отвориш. Път се пала. Печат! Аз съм същия, между другото, хора на пеперутка. Аз как кукла. Кой е локо? Има бащия, да. Ето тези колекции са. Дай да се отворя. Има си печат. Аз искам кукла. Ако ми се падне, ще я дам. Сега ще отворя моето. За да видим, ако е кукла. Да я дам на бибито. О, кукла ще е. Да. Ами някаква такава. С голяма, огромна чата. Между другото аз я имам. Така че без това не ми трябва. Тези чорапи мога ми даме. Кога си сложила вътре? Не, има просто точки такива. Сега ще я сглобим. Обаче сега ще отворим тези шопкис, които са от 5-ти сезон. Както вие вече знаете, аз имам от 5-ти сезон ранички. Бибито също има същите ранички, просто не сме направили клип с зелените шопкис, обаче ще ви го покажа в ревю скоро, в едно клипче, което ще е ревю на нашите шопкис като цяло, нали бибе? Ще правим ревю на нашите шопкис. Да. Да, така. То ми казаха, че ти ще отиваш на село. Да, така че ще можем да направим много клипове. Да, я ще да. Там, че къде можем да залепим на печата това. И така, отворихме ги вече. Тук в тази лилава раничка има по едно шопкис, бяха по две, сега ще видя. Не по едно, да. Е доста дебело. И тук има ето такова. Да, аз имам същото. Да, защото тези се продават така. Тук има една гривничка, на която в 5-ти сезон, може би вече както сте разбрали, има шопкиси, които са като ключодържателчета. Ето на мен ми се пада шоколад, бибито има също шоколад. Да, и на тази раечка, като събереш, на тази гривничка, като събереш много шопкиси, да, я слагаш ето тук. Сега ще отворим това, което е тайното. Ще разгледаме ето тези, които ми се пускат тук. На мен няма нужда. Това е от вида петкис. Това са шопкис животинки. Саксийка е. Следващото, което вече както сте разбрали и аз имам, ето тази футболна топка. Следващото нещо, ето тази торта или може би пай, едно от двете. Не знам, после ще видим в чек-листа. И ето този чайник, който е отново от вида на петкис. Не точно, ами имат буцулки на животни. Така, това са всичките шопкиси. Ето тук ще ги наредя. Включително и ето това малкото. Някъде да пробвам печата. Добре, пробвай го ето тук. Тук на бялото го пробвай. Ето този цветенец. Ето това. Като цяло, ето това са моите шопкис. Дали не се държа толкова? Чакай, после ще го покажа. Грибичката е гумена, не се разчака толкова. Ето е райчката. Това е зайче. Сега ще отворим шопкис, което е мистериозно.
Така, нека да видим какво розово е. Желе! Розово желе, Биби, имаме едно и също. Ами да, те са едни същи. На Бибито и се пада розово желе и на мен Същите си неща сега. и на мен ми се пада това розово желе. Големи късметик сме. Добре, имаме още едно за това. Така, това е от сезон 6. Какво? Защо казваш сезони? Защото има шопки с сезоните. Ние имаме от първи с Бибито, от втори, само нямаме от трети, но имаме от пети и шести, мисля, че от четвърти имаме, не знам. Опс. Ето какво представлява бурканчето като цяло. Пластмасове, лесно стеклено, спокойно. И вътре има две шопки си от 6 сезон. Както казах преди малко. Какво търсиш, бе? Не бих, че какво да търся. Вау, на мен се пада ето такова. Не знам точно какво. Ще видим в чеклиста. Ето го. Разтопен шоколад за зимата. И в шопките на сезон 6 има ето такива скелери, които като си стиглиш играта за сезон 6, можеш да ги сканираш и да играеш. Нали? Следващото, което мисля, че сандвич или не знам нещо друго. Знаеш, ще запазя платина. Как да не? Това е чеклиста. Те има два чеклиста. Или едното ли е нещо като чеклист. Значи като цяло, ето това представлява бурканчето. Прозрачно, пластмасово. Тук има ето такива, в 6-ти сезон се продават, има вътре ето такива книжки. И като цяло на 6-ти сезон чеклиста е огромен, мога да ви кажа. Ето тук, така. Наскоро излязаха шопки си от сезон 7. Ние разбираме за всичко с Бибито, защото гледаме Cookies World си. Може да оставим долу в описанието линк към нейният канал. И като цяло, да. Това беше цялото отваряне на шопкисите. Опа! Къде отиде куклата? Ето я! Ето бе! Сега може би ще отворим и куклата. Значи, ето я куклата. Цяло. Отворихме я вече. Идва с едно кременче. Няма значение в каква форма е. Важното е, че е оранжево. И ето такава шапка. Знаете, мисля, пак сме правили ревю на тези кукли. Аз знам английски. Право, чао, че английски. Както и аз. Goodbye. Това беше днешния боксет. Малко е дълъг, защото отваряхме много неща. Сложих го вътре. И това беше за всичко. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ни и до скоро! Goodbye.